учиш от чародея, Баба Яга или пък лошия вълк. С необикновената приказна фея смело поеми към нас по чуден път. Тук ще срещнеш принца с принцесата своя, Мара, пепеляшка, джуджета добри, Котаракъв, чизми, Снежанка, герой, някои добри, а други много зли. Заповядайте при нас, наши гости, бъдете в този час. В приключения сега ще се втурне, настъпи мига. Колко тихо е при нас, тъмно, чудно в този час. Нашият закон ти знай, всяка приказка завършва с хубав край. Ще научиш много вълшебни истории за юнаци смели, феи добри, за магии страшни, за чудни предмети и превъплъщения нечакани. И накрая след изпитания тежки, след поуки мъдри, след трудни борби, приказките учат на ум и на честност и помагат ни да станем по-добри.